Кадрови назначения прямо западен. Кадрови назначения? Прямо западен. Може да опитате Колев така. Не смесвам. Защото Колев трябва може да се опитат. Сменя ти Колев. Това да кажеш. Да не ви сменят. Кадрови назначения прямо западен. Промени. Подкрепни новини. Под кмет надолу, според мен няма смисъл да говоря. Събаряме бараки. Кадрови назначения, каза кмета. Какви са тези кадрови назначения? Не се пошегува, господин. Първия април написал. Само след няколко месеца. Защо сега така? Смеем се. Кмета иска да ми каже нещо всъщност. Той ще говори. Да, вчера каза, че цялата гора ще бъде изсечена. Кой е уредил лълката? Я ще кажете.